Здравейте хора, днес ще играем на Roblox. И по-точно ще играем на Rivals. Не знам дали съм много добър, аз по принцип съм много слаб на играта. Що така ми зареща? В играта сме. Да ми зареди. Така хора. Хайде почваме 5 в 5 или 1 в 1. Първо искам да видя как съм 1 в 1. Сега просто чакаме. Чакаме да почнем. Почваме. Дано да има някой 1 в 1. Няма никой. Как ще няма никой за 1 в 1, бе? Защо няма никой? В 4, 3, 2, 1. На този мап. Той на този има мапове. На това. Така. Почнахме. Само това. Видяхме го. Ето го. Умри. Не, много добър. Спокойно бе, убихме го. Няма проблем. Чакаме. И тръгваме. Не става. Ох! Не! Второто убима. Са сме 1 на 1. Пистолетът не е ли по-силен? Май е. Ух, откъде бе? Абе, стига! Няма да стане. Ще трябва по някакъв друг начин. Освен така отгоре да кемпа. Аре, аз съм такъв. Няма кемпа, школа. Мазнюч. Ау! Прото... Уби ме. Абе, вижте колко малко съм го стал, как съм го убил! Той е много силен, бе. Не, паднах. Това ми беше края. Аз не мога от целя, бе. Не съм свалил нищо. Да. То няма смисъл да играта, все ще ме поди. Ево кемпач. Кемпи. Ох. Бе.
Няма. Много е силен. Нема. Аре вече 5 в 5. Но сега ще отнеме много време, докато ми даде 5 в 5. Ще чакаме. Хора, ето ни. Сега минахме на час, където трябва да чакаме половин час. Сега чакаме. На това. По-добре на това, отколкото на това. Така. Аз съм мега слаб. Да бе, също някакъв 112, 109. Газ с пълна газ. Така. Тук стълбата, не знам защо кликнах. Кликай. Аз трябва да задържа. Много съм слаб, честно. То пък какво прави, бе? То е много силен. Не знам, те играят твърде трудно. Ще играем на някаква друга. На мен пак ми харесва... Къде е она, бе? Ета. Ела тук за малко ти, бе. Айде, снимай там, не ми гледай така. Чакаме. Нещо не става.